Невястата в моята стая. Не. Запази момчето за мен. А вие какво чакате? Не разбрахте ли, момите са ваши? Ти какво? Не можеш да си избереш ли? Чакай. Тази харесва ли ти? Води я в стаята му. Детето, детето, внучката ми е горе. Io sono veneziano. Nisto non da te naprave. Nisto lošo nema da te naprave. Basta! Thank you.
Юс, паша, внучка ми е. Единствена ми. Дъщеря ми. Смили се, паша. Едничка ми е, внучка ми е. Усмили се, паша. Внучка, паша. Молим те, паша. Обясни, дъщеря ми. Паша, остави го! Какво искаш? Пусни момчето. Защо? Кара Ибрахим на Ридеп да го пазим. Добре де. После ще ти го доведа. Чули какво ти казах? Или искаш да извикам Кара Ибрахим? Не! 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 Стига! Не! Пакни. Не! Какво искаш? Скри туалетът тази нощ. Не си свикнал с това, което става наоколо. Той е ходник, обикаля целия конак. Знаем го само аз и Агата. А от тук може да се излезе от конак. Ти си добър човек. Може да ти потрябва някога. Сега тихо. Ибрахим. Чуваш ли? Никакъв звук. Преди малко пак идвах. Как ме каза тая кучка и лица? Поне да викаш за пред хората. Ето, и сега мълчи.
Севда! Кучка! Ти, дето подмами Горани, направи той всичкото това зло! Мръсница! Дано да пукнеш до утре! Да пукнеш! Шумата дано да тръшни! Дано пукнеш! Змии очите ти да изпият! Главата кучета да ядат! Лопата очите ти да зарие! Вълци дяволи да те издат! Шума да те смеси, змии да ти изпият! Кучета да те разказват! Кучето куча са на хоряк да не побере! Дано бъдни и дърни да ти ядат! Кучка мръща! Мръсница! Оставете я! Поудахте ви! Моя вина! Аз ставих пътеката! Оставете я! Спрете! Аз съм виновен! Оставете я! Севда! Махни се! Какво вършиш? Всички отидоха към пещерите. Защо си тук? Докато има живи хора, воденицата ще се върти. Кои са тези? Това са хчиите на Сулейман ага. Отнес за прехраната ще се грижите само вие. Хайде, махайте се.
Чужди хора повече да не виждам тук. Викал си ме, ага. Взел си сина на Манол. Да. Има неща, с които още не мога да свикна. Не свиквай и да си служиш с името ми. А инак добре си сторил. Това момче ми трябва. Ще го прибереш при себе си и ще го вардиш. Ага! Къде го хванахте? Само дойде, ага. Вчера не бях на сватбата, ага. Дойдох при своите. Когато ти видях за първи път при гробището, помислих, че си от плашливите. Сега разбирам, че си от разумните. Дойде да им помогнеш. Да, ага. Колкото мога. Къде ви са калпаците? Ага, самият Аллах е с тебе. Ако сложи чалмата, всички ще го последват. А ако откаже? Не е възможно. Ти знаеш как да го накараш. Знам. Но ако умре преди да е приел правата вяра... Лошо. Тогава ще стане светец. А християните само това чакат. Някой да стане светец и да тръгнат подире му. Значи не трябва да умира, преди да е приел правата вяра. Излизай! Бързо! Ой.
убия! Десетте дни минаха. Дадох ви дума и я удържах. Имахте време да размислите. Ето ви, чомите. Служете ги и ще получите благословията на Аллаха. Стадата пак ще са ваши и ще си отидете вкъщи. Край на мъките. Ставате господари. Ага. Каквото имаше да казваме, ние вече ти го казахме. Нито един от тая долина няма да даде вярата си. Нито един? Доведи я. Покажи им лицето си. Повтори да чуят и те. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Кажи, дъще. Кажи, един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Мислих, че вие ще поведете хората. А то какво излезе? Жена ви поведе. Закри лицето си, да не те мъся с погледите си. Искам да пия. Искам да пия. Първо ще пиете от извора на чистата вяра. Хайде, папас. Почни ти. Покажи им какво трябва да направят. Покажи им. Ти не си ме разбрала, га. Аз не дойдох да сменявам вярата си. А да умра с тях. Добре. Ти. Не мога, ага. Не можеш? Не мога. А ако другите вземат? Тогава ще видя, ага. Аз да съм последен. Не ли все едно, Георг, дали ще си първи или последен? А, не, ага. Ако съм последен, няма да има кой да ме прокълне. А ти ще приемеш ли правата вяра? Не, ага. Ти знам, че няма да я приемеш. Хайде, излизай. Ти?
Тоя път ще е първи. Попът ще е първи. Тие ще умрат след него. Всеки ден ще убивам по един от тях, докато всички не склоните. В петък ще почивам. После ще ви попитам още веднъж. И ако пак се инатите, такива мъки ще ви измисля, че ще чакате смъртта като спасение. А ти много избърза. Ти ще останеш последен, за да видиш как умират всички, дето са се повели по ума ти. Ага, дошли са юруци и искат да влязат. Няма какво да влизат сега. Могат да почакат. Води ги самия Исмаил бей. Пусти. Де е Сюлейман ага? Защо не излезе да ме посрещне? Тук съм, бей. Добре дошъл. Ага. Аз, Исмаил бей, дадох на този човек на име Манол земя за село. А той трябваше да ми даде своите 52 сребърни чана. Дошъл съм да си ги получа. Не го питай за чановете, Исмаил бей. Къде са чановете ми? При мен са. Не знаех, че са твои, ще ти ги дам. Чановете! Къде му даде земя, бей? Ага. Нека аз те попитам нещо. Защо стоят тук тези хора? Аз ги познавам. Нито един от тях не е крал, нито убивал. Те стоят срещу волята на Алаха. Запомни, ага. Зелената диня, дори да превиеш опашката й, пак не сладни. Зелената диня силом узряла не сладни. Бей, като те слушам, не виждам голяма разлика между теб и тия овчари. Вратата е зад гърба ти и лесно се залоства. Не ме плаши, стар съм. Ти залости вратата. А моите хора ще залостят проходите на планината. Става именно леки хая. И вие, овчари. Такава била волята на Аллаха. А ти не забравяй, ага, че Аллах всичко вижда. Къде тръгнаха са ходжа? Ага. Един от тия, дето ще умрат първи, е неговия баща. Можете да си поискате нещо. Ще го изпълня преди да умрете. Да ме запомните с добро. Ти какво ще поискаш? Аз? Да издоя една овца.
Да видя за последен път внучката си. Тя е тук някъде в конака. А ти? Искам да чуя га. Звън на камбана. Лесно се отърва. А ти, папас, какво ще поискаш? Нищо, ага. Маноли, утре почват. Утре почват с мене. Не оставяй да ме поругаят пред всички. Отче, ако ти утре склониш, не мога да те съдя. Хора! Чудо! Няма го! Гроба не е ни хан, баба е празен! Няма го! Исках да му разхвърлям костите! Нищо да не остане от него. Всичко претършувах. В гроба нямаше кости. Хора, Родопа няма победител. Лъгали са ни. 300 години са ни лъгали. Планината не е победена, хора. Ага, някой оскърнал гроба на Ини Хан Баба. Кой? Не знае, ага.
Хайде. Жук и Хая. Издържа. Не гледай към оръжията. Нищо няма да направиш. Толкова сгодни случаи си имал да ме убиеш до сега. Ти си слаб човек. Ага, дошли са пратеници от Одрин. Търсят Сюлейман ага. Пусни ги. Ага, носим ти добър хабер от султана. Ваши са. Е? Ага, не знаем за какво те викат. Но без тебе не трябва да се връщаме. Значи не е на добро.
Чети. До най-справедливия измежду правоверните съдници. Пръв между духовните сановници. Извор на добродетел, мъдрост и справедливи решения за целия народ. Стига. Какво пише? Пише, че те дарява с кафтан, с кожа от бяла лисица. И копринен пояс. И така не да идеш в Одрин да си ги получиш. Какво ще кажеш? Трябва да отидеш, носи султански печат. В никой случай не допускай да се наложи изпращането повторно на нова свещена моя заповед по същия въпрос. С една дума мислимо, ако не дойдеш. Кого канят два пъти за награда? Стягай се, тръгваме. Човек не може да избяга от съдбата си. Ага, да изчакаме до утре. Защо? Днес ще убият баща ми. Не сложиш ли? Хайде! Нали знаеш, че тук не се влиза без покана? Какви са тези неща? Стягам мъжа си за път. Много дрехи му готвиш. Защо да са много? Път е дълъг. Знаеш ли нещо? Знам. Защо не отидеш при Сюлейман ага да му кажеш? Той се държи добре с тебе. Не се ли досещаш защо? Да му кажа ли да не тръгва никъде? Така ли да му кажа? Много са красиви. Боиш се от всеки и от всичко? Не от всичко. Само от това, което ми заплашва живота. Пиши още. Сюлейман ага дарява хората от Илиндине с земите на летния конак и двете си стада там. Ти нали знаеш, че не искам да идваш в водята ми? Ага, страх ме за теб. Не се плаши. Конака ще остане твой. Тръгва, Маноле. След няколко часа Илиндине ще остане зад мен. Искам да те измъкна от тук. Само мен ли? Всичките не мога. Но за тебе ще опитам. Спаси сина ми, ага. От сърце те моля. Не мога.
Абдулах венецианеца го държи под ключ. Сърди теб не го убих тогава, че носеше твоята кърпа. И добре си направил. Синът е на най-сигурното място. Ако има вече такова в Конака. А Елица? Тя е прекара, Ибрахим. Трябва да върви, Маноле. Решавай. С Богом, Сулейман ага. С Богом, Маноле Кихая. Ага, пуснай хората си. Имат оръжие, ще хванат гората. По-добре да са в гората, отколкото в Конака. Ага, мен ти ли ще ме убиеш? Какво? Мен ти ли ще ме убиеш? Защо аз да те убивам? Аз не убивам деца. Аз не съм дете. Никой няма да те убива. Ляги. Онази нощ те чух да говориш нещо. С кого съм говорил? Сам си говореше, но нищо не разбрах. Може да съм казал нещо на италиански. Какво е това? Това е езика на моята майка. Тя жива ли? Не знам. Къде е Манол? Ага, защо не взимате мен? Аз трябваше да бъда първи. Отворете! Отворете! Не мога повече!
Склони, бе, човек. Склони да отървеш мъките. Вярата си не сменям, хоча. Почвайте. Ако си жаден, пи. Какво искате от мене, Ега? Защо не ме убивате? За да умираш всеки ден. Докато престанеш да се противиш. Ти поне си свят човек. Знаеш какво е казано. Не се противи на злото. И друго е казано, Ега. Да нямате друг бог, освен мене. Заради моето име ще бъдете мъчени и убивани. Мнозина ще се предадат.
но който издържи до край, той ще бъде спасен. Знаеш Евангелието. Други книги знаеш ли? Други книги не ми трябва, така. Блаженни са нишите духа муче. Блаженни са. Поне да беше зърнал свети Петър в Рим или някой от другите катедрали. Една църква нямате като хората, та да има поне какво да пазите. Рода си пазим, ага. Хубаво ще го опазите, като ви избият до един. Не ми ли говориш тъй, защото сам за себе си дириш опрощение? Опрощение? За какво? Като смених вярата си, по-друг човек ли станах? А? По-добър или по-лош? Човек е повече от вярата, свети отче. Както не може човека без лице, без образ, така и душата не може без вяра. Добре. Като ме гледаш, кажи, кой съм аз? Това, което ти виждаш и знаеш за мен. Или това, което аз знае за себе си. И едното. И другото. Ага. И колкото едното е по-далеко от другото, толкова е по-страшно. Край Ибрахим те освобождава. Нареди ми да те пусна. Защо съм тук? За да ти кажа, тъй ми заръча кара Ибрахим, че нищо не ми е сторил. И ако искаш да бъдем заедно, да склониш, тъй ми каза. Маноле, аз наистина съм чиста. Кълна ти се не ме е докоснал. Ако се беше опитал, щях да се убия. Вярвам ти. Господ не позволи да станеш моя жена. Такава била волята му. Няма да бъдеш и моя вдовица. Такава е пък моята воля. Трябва да избягаш от тук. Ще идеш при момчил и ще му станеш невяста. Искам да имаш момче от него. Детето ще кръстите Манол. Ако не е мой син, мой внук ще е. Все моя кръв. И втората за ръка. Да кажеш на момчил да убие кара Ибрахим. Чули добре? Да пратиш момчил да ме убие. И няма защо да бягаш. Пускам те. Ага! Ага! Ти ли си пуснал попа и момичето? Аз. Хайде бе, какво сте ме зяпнали?
че. Ти ли си? Аз съм. Маноле. Маноле. За какво си дошла? За тебе. Да те видя. От мен няма какво да искаш. Върви си. Къде да вървя? Феречето заради тебе го сложих. Казаха ми, ако го сторя, няма да те убият. Как си могла да повярваш? Повярвах, Маноле. На всичко вярвам, което може да те спаси. Прости ми. Ага! Тази се беше разкрила пред уния Геури и говореше с тях. Ти защо си ходила там? Знаеш, че лицето трябва да се крие. Закрий се! Ти да не мислиш, че това съм го сложила заради твоя бог. Сложи го, защото ми каза, че няма да им сториш нищо. Ти не си човек. Ти си звяр. Убиец. Това си ти. Дано умреш в мъките на всички, тето ги уби! Дано кучета разнасят на тази! Ти знаеш ли, че си хубава? И като си почнала да се събличаш, защо не продължиш? Или искаш други да ти помогнат? Тази жена се погаври с Алах. Дай я на войската по шатрите и кажи, че ще дам жълтица на всеки, който бъде тази нощ с нея. Не! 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 Ей, ти къде?
Господарката е заръчала риба. Къде? При господарката. Нож имаш ли? Не, нямам. Хайде. Господарката е заръчала риба. Горане, аз не съм ти заръчвала риба. Тя не е за тебе. Тя е за Кара Ибрахим. Заведи ме при него. Да те заведа не мога. Но ще ти покажа де е одеята му. Последната врата. Отзад. Кой те пусна тук? Ти кой си? Горан. Синът на Галушко. Кара Ибрахим! Какво чакате? Да мислите, че кръвта ли? Ага! Хванахте ли го? Мъртъв е ага. Кой беше? Не знае. Бързо! Помогнете!
Кой е? Не зная. Познаваш ли го? Не, ага. Не мога да го познаем. И ти ли не го познаваш? Не, ага. Как да го позная? Горан, синът ми. Не го слушайте! Той е полудел! Не го слушайте! Маноле. Той е Маноле. Защо криете името му? Нека хората знаят какво е сторил. Нека планината го запомни. Това е Горан! Моят син! Водете го! Ага, това е баща му. Позна го. Страхине. Синко. Познали ме? Познахте, сине. Не ме пожали Бог. Дочакахте. Защо си го изгорил така? Ти ли го прати да ме убие? Не, сине. Но ако знаех, нямаше да го спра. Той знаеше ли, че съм му брат? Оде да е знаел? Защо си го изгорил така? Сам си изгорил. Да не го познаят, да те запаси. Къде е майка ми? Майка ти, Страхине, Господ те прибра. Не можа да те прижали. Ступи се от мъка. Ага, какво става тук? Нали чу? Това е баща ми. А той е дето се опита да му убие. Е брат ми. Сега се махайте всички. Искам да съм сам.
Не мога повече така, момчиле. Не мога да оставя тата. Да отида в конака. Ще го помоля. Брат ми може да се смили. Какъв брат може ти бъде един еничерин? Един звяр? Бил ти е брат някога. Отидеш и оттам втори път няма да излезеш. Може нещо да е трепнало у него. Как усети, че само сестра и ме запази? Ето вече месец как не е посегнал върху никой от нашите. Да отида, момчиле. Откакто се случи това с Горан, тате няма никой освен мене. Баща ми, Исмаил бей, ви връща тия чанове. Ела, помогни ми да ги свалим. Това остана от Сулеймана Гагиофе. През деня султана го дари с кафтан, с кожа от бяла лисица и купринен пояс. А през нощта в палатката ни влязоха двама джелати. Изтегнаха с кай шията му. Дърпаха от двете страни. Докато го удушиха. Агата седеше на колене и ме гледаше. Аз стоях насреща. И нищо не направих. Кара Ибрахим го е наклеветил. Те имаше останали някакви сили в мен. Щях да го удуша. Thank you.
благослови, кара Ибрахим. Милостта на Аллаха да е с теб, кара Хасан. Поздравите, пращам Мехмед Паша. Водете 400 еничари. Готови на всичко. Помощ не съм искал, ага. Но щом вече си тук, добре си дошъл. Пелюкбаши, погрежи се за войниците. А ти, кара Хасан, си мой гост в конака. Чуваш ли? Чуваш ли какво става вън? Помощ ми пращат. На мен. Решиха, че не мога сам. Кара Хасан може. Където мина, вкара хората в правата вяра, а аз стоя и чакам. Аз, кара Ибрахим, първият, любимецът на агата на еничарите, стоя и чакам. Исках да ви опазя. Всичко да стане с по-малко кръв. Баща си ми, трябва да ви помогнеш. Как да ти помогна, сине? Като се откажеш от лъжливата вяра. Някой трябва да започне. Не искай това от мене. Не мога. А да ме дадеш мужа? Защо не даде Манол? Манол не беше мой син. Как да го дам? Човек може да даде само свое. Така е. И аз ще дам свое. Да писне. Дещо има живо. Билюкбаши, махнете тази жена. Братко! Братко, пощади го. Пощади го, братко. Ти не знаеш мъките му по теб. Пощади го. Билюкбаши, чули какво казах? Ти не си човек! Бяг! Баща си, макар и неверник. Аз не го убивам. Той сам ще си умре. Спуснете го. Ех, сине.
Гледам и не вярвам, че това си ти. Какво са сторили с теб? Отвориха ми очите. И какво видя? Видях, че както има едно слънце, така трябва да има една истина. Един Бог. За да е добре на всички. За това ли приготви дръвника? Дръвника приготви ти. Аз дойдох с протегната ръка. Исках да ти дам цялата долина. Да узнаеш, що е власт и сила. Исках да ви спася. Да ви изравня с другите. Да станете хора. А вие се опитахте да ме убиете. Не разбрахте ли, че не се боя ни от рани, ни от смърт? Само мъртвият не се бои от нищо. Сигурно зато и не се боиш, Страхине, защото си отдавна мъртъв. Пресекли са ти корените и стърчиш и съхнал. Последният ми корен отсекохте вие, когато брат ми вдигна нож срещу мен. Ето. Като прекарам ръка. Нищо не усещам. И в душата ми е същото. Ни брат, ни сестра, ни свой. Нищо. Служи чалмата, ако не искаш да превърна Елиндения в гробище. Ти, на мое място, щеш ли да я сложиш? А ти, като знам, че си по-твърд и от кремък, ти на мое място, щеш ли да пожариш някого? Да. Баща си. Добре. Щом си толкова жалостив, да видим, ще пожариш ли сина си. Буди го. Ага, пусни момчето. Моля те, ага. Изхвърлете този глупак. Почвайте. Отвържете го. Чалма! Кажи, един Аллах и Мухамед е негов пророк. Thank you.
Обещах на баща ти, че всеки от неговия род ще начертае кръст и ще плюе върху него. Чертай. Плюй. Убиха тате. Убиха всички. И начертах кръст и плюх върху него. Когато се реши да тръгна насам, мислехме, че ти трябва помощ. А сега виждам, че напразно съм дошъл. Ага, така и така си тук. Дай ми момчетата да ги просходи из долината. Пък и не е редно да се връщат с празни ръце. Тук нагоре има друга махала. Палете! Нито един да не остане жив! Yeah.
Виждате там! Бяга! От темната дупка излезе! Скри се! Видя ли я? Съвсем изсъхнала. С червени очи и без коса на главата. Веднага я познах. Чумата. И като стигнахме тук, спря. Видя ги. Ей, тия тука. И заплака. Обърна се и тръгна обратно. Защо чумата не пожали, а Господ не ни пожали, отче? Кажи, отче, защо? Отче, какъв грях сторихме, та Бог ни изостави. Кажи, отче, Бог не вижда ли? Не знам. Изглежда, че Бог не се грижи за всяко живо същество по-отделно. То само трябва да се грижи за себе си. А той гледа големите неща, да има слънце, да има вода, въздух, да има живот. Слушай! След някой ден това дете ще умре. И тя ще умре. Никой няма да излезе жив от тук. И ти го знаеш. Защо не залъгваш? Защо не се махнеш? Всеки сам да си търси спасението. Махай се! И защо само тебе пуснаха от конака? Сатана! Сатана! Това не е нашият поп. Това е сатаната в неговия образ. Thank you.
Господи, кой си ти и как е истинското ти име? И не е ли все едно дали те казват Аллах или Христос? Нали си в сърцето на всеки човек, бил той християнин или мюсюлманин? И нали земята кърми еднакво и едните, и другите? Не ти ли стига кръвта, Господи, която се пролива все за Твоето име? Не ти ли стига мъката? Видях знамение. Сам Бог ми каза: идете, сменете вярата си. Все едно дали ми викат Исус или Аллах. Важното е да останете живи. Защото най-скъпото, което съм дал, е живота. И който е срещу живота, той е срещу мене. Лъже! Той е полудал, лъже! Не го слушайте! Махнете се! Махнете се! Пуснете го! Нека ме убие! Убий ме, момче. Ала пусни хората да слязат долу. Да се върнат в селата. Зима иде. Всички тук са облечени. Отче, не скверни паметта на баща ми. Слава на Манол и на всички, дето умряха и не смениха вярата си. Ала някои трябва да останат живи, за да разказват за тях и да тачат памета им. Погледни тая планина, момчиле. Крепост е това и до нейното сърце има 9 стени. Само първата от тях се нарича обща вяра, но има и втора, общо минало, трета, общ език. Четвърта, обща земя. Хвала на тия, дето паднаха на първата стена, вярата. Те ни показаха как да браним втората, третата и другите стени. За последен път ви говоря като ваш поп. Като сменим вярата, не сменяме рода си. Елате след мен да останем живи и запазим родопа българска. Ага, идат! Хората от долината идат да се поклонят на Аллаха. Слава на Аллах!
Защо идеш, папас? Да се поклоня на Бога. На кой Бог? На Аллах. Почвайте. Повтори след мен. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Следващия. Повтори след мен. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Хайде другия. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Един е Аллах и Мохамед е негов пророк. Кажи де? Кажи, сине. Кажи, един е Аллах. Не мога, тате. Дървника! За тебе го направих, сине! За тебе, сине! Сине! За тебе го направих! Сине! Има ли друг, който иска да отиде на Дръвника? Продължавай.
Защо бягат? Нали сега сме едно? Не сме, Ага. С теб не сме едно. Какво още искаш от нас? Момчил. За каквото дойдох в Илинденя, сторих го. Само това не успях. Да го уловя. Ще отидеш да го намериш. Как мога да го намеря, Ага? Отде да знам къде е? Знаеш, папас. Ти знаеш. И да го намеря, като ме види така, ще ме убие. Преди да те убие, ще му кажеш, че след 3 дни си отивам. Не дойде ли, ще взема с мене Елица, а тя чака дете. Ако е момче, ще го направя еничарин. Ами ако не отида, Ага? Гледам те и виждам през тебе, папас. Ще отидеш. Знам, че няма да позволиш синът на момчил да се върне един ден в долината, еничарин. Праща ме Кара Ибрахим да ти кажа, че след 3 дена си отива. Решила да вземе Елица със себе си. Тя чака дете. Истина ли е? Истина е. И Кара Ибрахим каза, че ако тя роди момче, ще го направи еничарин. И ще го върне един ден в долината да стори това, което той стори с баща си. Каза, че не ще пусне Елица само ако... Кажи, какво иска? Тебе. И каза, че ако не отидеш сам, който занесе главата ти, същата торба, с която я занесат, ще я напълни със злато. Трябва да ми помогнете да стигна до конак бързо. Знаете, че с тая рана не ми остава много време. Чакайте! Къде? Върнете се! Сам не мога. Трябва да ми помогнете. Стойте! Отче, ти ще го направиш. Не мога, момчире. Не мога. Отче!
главата на момчил. Брат му я носи. Лъжеш, куче. Кажи, че лъжеш. Истина е, ага. Елица. Доведи Елица, бързо. Нека види. Брат му. Брат му. Брат му. Тръпнете се! Искам да го видя. Дойде тук! Ела, момче. Ела горе. Донеси я.
Отче, време е да се кажем с Богом. Живи да сте, че ме приютихте. Че ме запазихте. Знаеш, че всички те обикнахме. Но щом си решил. Знам. Точно преди една година, от тук, за първи път влязох в Илин деня. Манол беше жив. Момчил беше жив. И Мирчо. Всички бяхте заедно. А сега в едното село пее мюзин, другото бие камбана. Пак сме заедно. Верно е, че планината роди две села. Но те са деца от една майка. Тогава защо беше всичко това? Трябваше ли да умрат толкова много хора? И кой беше прав? Дали тези, дето ги избиха? Или тези като нас? Дето смениха Бога си. Не знам. Ще минат 100. А може би 1000 години, докато се разбере. Но какво са за планината 1000 години? Чановете. Защо бият? Момче. Родило се е момче. Елица е родила син. Син на момчил. Благословен да е. Вземи го. Това е твое. Запазих ти го.